Добро утро и от нас! Намираме се в 6-тия ден на нашето приключение в Шри-Ланка, в който казваме довиждане на град Канди и казваме привет на един изпълнен с много пътуване ден. Вчера оговорихме бусче, което да ни докара до град Ела, който е един от най-популярните туристически градове, намира се на острова. Разстоянието между двата града е едва 140 км, но имайки предвид хилядите завои, които трябваше да изминем и местата, на които искахме да спрем и да се насладим, ни предстоеше около 6 часа път. Пътят, както вече споменах, е изпълнен с много завои, но за всеки един от тях се разкрива гледката на една красива природа, чието пъстри натурални цветове биват допълнени от шарените мотопеди, тук-тук и автомобили. През тези близо 140 км оставяхме зад гърба си редица малки градове и села, които сме сигурни, че разкриват своята уникална история, но за които нямахме време и само можехме да им се насладим през прозореца на наетия от нас бус. Говорейки за буса, няма как да не споменем и символичната цена, която заплатихме, която бе около $60 за вече споменатите 6 часа. Шофьора на буса бе изключително търпелив и любезен, като сам ни подканеше да спираме за разходка. Именно така стигнахме и до една от най-известните чайни плантации в страната, тази на Дамро. Може би много от вас вече разпознават тази марка, но много от вас не знаят, че тази плантация е една от най-старата на острова, като много от растенията тук са над 100 години. Те са разпръснати на значителна територия от над 5000 хектара, което се равнява на площ от 50 квадратни километра. Ако трябва да го сравним с картата на София, тази плантация е разположена на площ, обхващаща кварталите Младост, Дружба и Люлин. Както вече споменах, пред нас имаше хиляди завои, докато пристигнем в град Ела, но нямам намерение да ви описвам всеки един от тях, а по-скоро бих искал да ви подаря тази гледка, докато споделям любопитни факти за острова. Вярвам, че те биха били интересни. Територията на острова е едва 25 000 квадратни километра, но тук има 123 вида бозайници, 227 вида птици и 178 вида влечуги. Шри-Ланка е дома на канелата, идваща от вечно зеленото цейлонско канелено дърво. Страната има и едно от най-старите знамена в света, което датира от 486 години преди Христа. Шри-Ланка е и първата държава, в която има жена премиер. Нейното име е Сиримвало Бендаренайке, която оглавява поста през 1960 година. Въпреки ниската средна височина на населението от 1,60 м, тук националният спорт е волейбола. И тук са най-ранните сведения за първото засадено от човек дърво, което е посадено преди над 2300 години. След като ви запознах с няколкото интересни факта за тази очарователна островна държава, искам да ви приветствам за добре дошли в град Ела, където ще отседнем за няколко дни. Градчето е малко и контрастира с всичко видяно до този момент тук. Това е едно от най-популярните туристически места в Шри-Ланка, именно това до някаква степен има главна роля в комерциализирането му. Тук буквално за всеки ъгъл има ресторанти, предлагащи западно меню, барове, от които звучат познатите за туристите припеви и разбира се голяма концентрация на туристи.
Всички тук са обединени от една единствена цел – да стигнат до каменния мост с 9 арки, което е една от емблемите на острова. Дори и да не сте знали за това място, със сигурност съм убеден, че сте виждали снимки и видеа на хора, които се подават от вратите на движещ се влак, позирайки за снимка. Това най-вероятно е било от каменния мост в град Ела, към който си бяхме запътили и ние. Мостът се намира на около час път пеша от градчето, половината път до който е асфалтов, а втората половина е черна пътека, която се вие около типичната за това място растителност. Една от големите дилеми пред човек дали да поеме по този път е наличието на няколко вида отровни змии, които обитават острова и за които човек трябва да внимава изключително много. За щастие такива не видяхме и след няколко минути пред нас в далечината се откри първата гледка на моста, по който нетърпеливо се разхождаха десетки туристи, чакащи да премине емблематичния влак. Мисля, че тук е добре да вмети няколко факта за въпросния мост. Както вече казах, известен е под името моста с 9 арки, но също е наричан и моста в небето. Строежът започва през 1919 година и завършва 2 години по-късно, като целта е била да свърже жизнено важната за страната железопътна артерия, която свързва град Ела с Демодара. Както повечето неща построени тук от тази епоха са дело на британците, които тогава са били в колониално владение на острова, а заслуга за този мост е на именития архитект Кол Боуън. Да, несъмнено интересно място, но ако питате мен, с една идея малко преекспонирана. След като видяхме влака, решихме, че тук повече работа нямаме и се запътихме обратно към град Ела. Този път решихме да не се връщаме по пътеката, по която дебнеха отровни змии и паяци, а избрахме да се придвижим по железопътния път, който бе загрят почти до точката на кипеене от слънцето, което днес светеше с пълна сила, необезпокоявано от нито един облак. Имайте предвид, че тук жегите са доста големи, а влажността на въздуха допринася допълнително за усещането на силен задух, а носенето на вода е меко казано задължително. След час под силното слънце и липса на сянка видяхме и градската гара на Ела, откъдето се качихме на тук-тук, който ни отведе до близкия водопад Кударавана. Това е единствения кадър излъчващ хлад през днешния ден. Именно тук сложихме края на 6-я ден от нашето приключение. Благодарим ви, че отново бяхте заедно с нас и ще ви очакваме с нетърпение и утре.